Какво става, хора? Аз съм Гърдит. Исках да ви кажа, че мисля да правя влог на язовир. Съжалявам, че на тези, които съм обещала, че ще правя влог, но без искам да си взех таблета, забравих го просто. Иначе, мисля да има към 10 влога най-много до края на годината. Мисля също на Samsung, който ще получавам, да го качвам от този канал. Ако искате, за тези, които не са гледали миналия епизод, може да слушате епизодите ми. На FIFA ще качвам, на Minecraft ще качвам и на другите неща. Така че снимам с Магни, снимам с Деми, с Габриела, с Красимир и другите. На GTA San Andreas ще продължа. Не знам какво. Абонирайте се. Харесвайте клиповете. И също искам да ви пожелая честита нова учебна година. От мене, чао!